Здравейте! Днес ще ви покажа как сами можете да направите красивите елхички от последните чорапи по дизайн на Емили Халет, които на мен лично много ми допаднаха. Тук вече съм направила няколко първите две части. Изплитаме си ластиче, изплитаме си колкото ни е нужно отделяща част и започваме. Първото, което ще направим, е да започнем с примките, които всъщност разделят елхичките, като не ги изплитаме. В случая в тази схема имаме 3, които разделят, като една от тях ще влезе през свивките. Затова трябва да имате минимум 2, може да са и повече. Конецът ни е отзад, за да не се вижда. След като започнем да плетем втората точка, тук ето тази примка ще бъде изплетена. Започваме да плетем с лицева бримка. Отново им прехвърляме 3 неизплетени бримки и тук ще направим първата елхичка. Изплитаме веднъж, намятаме, изплитаме втори път, намятаме, изплитаме трети път, отново намятаме и последния четвърти път без да намятаме. И тук в случая вече имаме нужното количество. Трябва да бъдат 7 бримки, които ще нададем и свием за следващите редове. И отново пропускаме 3 бримки, така без да ги изплитаме. Конецът ни е отзад и изплитаме една лицева. Отново 3 бримки и тук изплитаме отново елхичката. Изплитаме веднъж, наметка, изплитаме втори път, наметка, трети път, наметка и четвъртият. Как изглежда. Ще се върна за втория ред. Така, вече съм изплела цялото кръгче с основата за елхичките, като този втори ред е последния, в който ще работим с контрастния цвят. Тук отново пропускаме да изплетем зелените бримки или основния цвят и контрастните цветове ще ги плетем с опакови бримки. Първия ред се изплиташе с лицеви, втория ред е с опакови. Връщаме отзад, отново пропускаме 3 и тук започваме да плетем тези 7, които направихме в една бримка. Така. 3, 4, 5, 6, 7. Конец отзад, 3 пропуснати, отпред изплитаме точката, отново конец отзад, 3 пропуснати и отново елхичката. 1, 2, 3, 4, трябва да успеем да си ги разделим понякога. 5, 6, 7. Ето тук може да видим как изглежда изплетената елхичка.
ще направя отново кръгчето и се връщам за ред 3. Така, връщаме се, започваме ред 3, в който ще плетем с основния цвят. Ето как изглеждат вече елхичките, които съм изплела. Оставяме контрастния цвят, който ще ни е нужен след като направим нужното разделение с основния. И ще плетем отново с него, но сега започваме да изплитаме. Вече бримките тук не се пропускат и всичко се плете. Така, само да изтърпаме този цвят, който няма да работим все още с него. Точката изплитаме с лицева бримка. Тези тук също с лицеви бримки. Тук ще започнем първото свиване, като в случая ще изплетем Knit Two Together. Ето тази, което ще ни даде десен наклон на изплетеният елемент. Така. И ще изплетим още 5 лицеви бримки от елхата. 1, 2, 3, 4, 5. Остава ни още една бримка от елхичката, която също ще свием с една зелена бримка, като в случая, за да имаме ляв наклон, ще изплетем така нареченото POS или пропускаме една, изплитаме следващата и намятаме неизплетената върху изплетената бримка. И се получава ето това. Като нададем още нагоре тук, ще се вижда по-добре самата елхичка. Продължаваме с лицеви бримки. Отново точката изплитаме с лицева бримка. И стигаме до следващата елхичка. Knit Two Together. Изплитаме двете заедно, тези две бримки, лицеви. Така. Изплитаме 5 лицеви бримки от елхата. И последната е нашата свивка. Една от елхичката и една от основата, като тази тук ще бъде изплетена. Пропускаме, изплитаме и прехвърляме неизплетената отгоре. Така. Ще се върна на ред 4. Така, следващия ред, номер 5, е също не е толкова труден. Тук сме отново при първата свивка. Отново ще изплетем две заедно. Knit Two Together. Така. След това имаме една лицева. Пропускаме връхната бримка. Още една лицева. И тук отново пропускаме една. Изплитаме втората и прехвърляме неизплетената, за да направим следващата си свивка. Ето как изглежда вече елхата. Отново плетем до следващата елхичка, само лицеви бримки. И отново сме, извинявам се, отново сме на елхата. Изплитаме заедно първите две. После изплитаме една. Пропускаме. Тази също я пропускаме. Извинете, тази я изплитаме. И тук ще свием последните две заедно.
Така изглежда. Почти завършена телхичка. Ще се върна на последния ред. Върнахме се на последния ред. Вече съм изплела почти цялата елха. Ето точно как изглежда. Тук ни остават 3 бримки, които ще трябва да работим, като тези двете ще бъдат свити, тази отново ще бъде пропусната и тези двете също ще бъдат свити. В последния ред ще ни останат 3 бримки върху елхичката, които всъщност ще са едната, която свихме тук, тази, в която направихме елхата и едната, която свихме тук. И отново се връщаме до първоначалния брой бримки, които е имало нашето плетиво. Продължаваме отново с лицева бримка до елхата, като използваме основния цвят. Тези двете ще бъдат изплетени заедно. Така. Тази пропускаме за втори път. Тази пропускаме, тази изплитаме и прехвърляме последната пропусната бримка. Ето така. И остават нашите 3. Плетем отново до следващата елха. Отново сме тук. Последна свивка за тази елхичка. Веднъж пропускаме, изплитаме, прехвърляме последната пропусната, за да падне долу и се получава ето това. Така изглежда нашата елха. Ще изплита още 2, за да се вижда може би по-добре в последния си ред от изплитането. Ето сега ще ви покажа как точно изглежда, когато тази елха е завършена. Ние сега сме ето тук. Всъщност разстоянието, което оставяме, следващите редове ще бъдат 5 и започваме отново втория ред с елхи, като там, където сме имали елха, правим точка, там, където е била точка, правим елха. По същия начин изплитаме това, оставяме си нужното разстояние от 5 реда лицеви бримки и отново изплитаме трети ред елхички. Това е за този пример, който съм направила. Ако вие плетете блуза, одеяло, други чорапи с по-висока основа тук горе на крака или каквото и да било друго, може да си разширите разстоянието между редовете с елхи, може да разширите разстоянието между самите елхи, както на вас ви хареса. След като сме приключили с елхите, отново правим едно отстояние и завършваме с ластика. Надявам се този модел на Емили да ви хареса, толкова колкото хареса и на мен. И в следващите дни ще ви запозная с нещо друго, което грабне душата ми. Приятно посрещане на новогодишните празници и всичко най-хубаво. До скоро!